Четвъртият от директорите, Орлин Русев, е бил призован за сравнение на подписа му още преди две седмици. В хода на разследването по казуса КТБ, още на 25 юли прокуратурата повдигна обвинение за умишлена безстопанственост срещу Илиян Зафиров, Георги Христов, Орлин Русев и Александър Пантелеев и им наложи мерки за неотклонение, парична гаранция от по 10 000 лева. Сравнението на подписите им бе нужно на следствието, за да се установи дали са подписвали документи, разрешаващи кредити за милиони на кухи фирми. Вижте, аз нямам нито от какво да се срамувам, нито да се страхувам. Някакви документи, които могат да ви уличат в нещо, очевидно в тия Аз да съм подписал документи, които да ме уличават, не вярвам. Нали? Вече, ако не е за фабрикуване, не ми се вярва, сега прокуратурата да фабрикува нещо. По телефона съм призован. Ама аз не знам за кои подписи ще изследват с тази експертиза. Нищо не знам. Просто дойдохме да видим за кого ги викат хората. Не е имало разпит и други процесуални действия, не е имало. Според изпълнителните директори, банката може да бъде оздравена, въпреки че вече пети месец е затворена. Те не вярват и в оповестения доклад на квесторите, според който дупката в КТБ е над 4 милиарда лева. Не е късно, защото реално погледнато просрочите са само 12%. Това смятате върху 5 милиарда лева портфел. Това са към 600 милиона лева. Та дупка от 4 милиарда не знам откъде изкопах. Тя стига до Китай, нали, в общи линии. През следващата седмица делото КТБ продължава с разпит на одитори.